Намерихме невероятен гейзер извор, точно преди да тръгнем към язовир Калин. Тонка, топла ли е водата? Не е студена. Доста? Е студена. Ледена. Защото го чухме, много интересно. Чува се как избълбука. Бълбук. Викани. Ето ги. Къде казваш се намираме? Не знам, някъде високо. По пътя за язовир Калин. Да. Растителността взе да намалява, значи сме се качили доста. Да. Още има бързички, но там нагоре вече няма нищо, само голи хълмове. Натам. На лов за боровинки. Господина, да. Браво. Намерихме боровинки! Няма как да не споделя в момента с другаря Тити. Вървиме пешеходно към хижа Иван Вазов. Другаря консумолец, абсолютно. Така, към хижа Иван Вазов. Доста сме високо, минахме язовир Калин. Велосипедите ги оставихме. Ние сме сега в една боза. А сега е боза, не се вижда никой. Другите от групата са някъде настрани. Ето, да се види. Това е стъпките. Вървят, малко е мокро. Забелязва се и по-обувките. Но това е. Ето, изгушена в далечината хижа Иван Вазов. И има стада коне. Ей, там отгоре дойдохме. В мъгла, покрито всичко. Пътеката се ниже е така. Страхотни сме, движиме се смело напред. Добре, вече пристигнахме на хижа Иван Вазов. Изключително впечатление от ремонта, който тепърва са започнали прекрасните млади хора, които я стопанисват. Поздравления! Ето да покажа къде се намираме. Малко зум да дойде ето от тук. Добре. Регенерация, не натискам спирачки, само на ток. Спирам всичко, до съпротивление става от генератора и целият ток отива в батерията. Ето ти.